Здравейте, приятели! Продължава нашият менеджер мод с Наполи. Първо ще изиграем матчът с Атланта. Вижте таблицата. 3 точки пред вторият Ювентус, а Рома е на една зад Ювентус. Така че да не губим време, да видим какво ще стане. Да започваме. Добре дошли на стадион Класико. Играем Атланта срещу Наполи. Излизате, ето ги играчите излизат. Наистина трябва да внимаваме. Атланта са опасен отбор. Трибуните са пълни. Фенове много. Ето и таблицата. Както как 3 точки пред вторият Ювентус, а зад Ювентуса Рома с една точка. 4-3-3. Отново много атакуваща схема на Аталанта. Боравентура е един много опасен нападател. Отличен опит знам. И Джилардиньо също не е лош. И така Наполи. Това сме ние. Разбира се. 4-3-3 нашата схема. Сидни Сам и Лоренцо Инсиgne далеч напред. Може да се отварят пространата в защитата, но бързо ги покриваме. Така че да започваме. Зунига с мощен пробив. Зунига е притиснат, центрира. Какво ще се случи тук? Удари това 1-0. Марек Хамшик, 3-та минута. Марек Хамшик завършва атаката много добре и много спокойно и хладнокръвно. Вижте отново. Зунига бе притиснат. Центрирането, вратаря не се намеси добре и се слага си лев крак. Просто бутна топката във вратата. Опасност пред нашата врата. О, това май трябваше да бъде дуспано. Тук имаме късмет. Много голям късмет. Лоренцо Инсиgne тръгва на силен, мощен рейд напред. Просто надбягва защитата на Аталанта. Центриране. Топката е избита. Марек Хамшик, добавка. Консигли спасява. Сега да видим Бентеке. Това е подаване от вратарят Хосе Рейна. Бентеке достига топката в последния момент. Центрира там. Топката е избита. Дземали удар. Топката отново е избита. Опасност пред нашата врата. Удар, спасяване на Хосе Рейна. Безупречен Хосе Рейна. Хамшик финтира няколко футболиста наведнъж, влиза в наказателното центриране към Кристиан Бентеке. Топката е върната, удар на Дземали. Бентеке отнема удар на Бентеке, спасяване на вратаря. Бентеке не може да бъде опасност пред нашата врата. Центриране, удар и това е 1-1. Карамона, 45-та минута и мисля, че на следващия трансферен прозорец някои защитници със сигурност ще бъдат сменени. Нямаше просто засада, наистина. Вината е в нашия отбор, вината също е в мен, но остават още цели 45 минути. Край на първото полувреме 1-1 след голове на Марек Хамшик и Кармона. Все пак остава цяло второ полувреме, трябва да потърсим трите точки, защото може да се окажем на цели 6 пред втория Ювентус. Подаване за Бентеке зад гърба на защитата. Да видим Бентеке какво ще прави. Няма го никакъв този матч. Бентеке много лошо. Все пак атаката ни не е приключила. Центриран опит за удар с глава. Продължава атаката и това е дуспа. Това е дуспа за нашият отбор. Това беше по късмет дуспа според мен за нашият отбор, но смяна Стендардо на място на Епес. Сега Бентеке. Новото попълнение, което има хеттрик, записа срещу Милан. Удар и това е гол. Кристиан Бентеке, 53-та минута. Прави резултатът положителен за нас. 2-1. Кристиан Бентеке. Много добра работа. Вратарят от целия гъла, но не можа да докосне топката. Силен удар. Браво, мога да кажа само едно голямо браво на Бентеке. Двойна смяна в нашия отбор. Сидни Сам, Бентеке. На тяхно място влизат Горан Пандев и Аднан Янозай. Хамшик с топката. Какво ще направи Хамшик? Търси вратата, удар на Хамшик, греда. Там дали ще бъде добавена топката, не. Сега опасно пред нашата врата, удар, спасяване на Хосе Рейна. Смяна в отбора на Аталанта, коне на място на Кармона. Това е всичко от този матч. 2-1 в полза на нас, но тук според мен късметът ни покри за този матч заради направената дуспа и също трябва да благодарим на Бентеке, че реализира, и Марек Хамшик с хладнокръвието си, че вкара още в 3-та минута. Сега следват приятелски матчове с националния отбор на Португалия. Няма какво да се бавим, аз искам лично да изпробвам отбора, така че да започваме. Добре дошли на стадион Олимпик. На този стадион играят Индия.
Приятелска среща между нашите два отбора. Красив е този стадион наистина. Сега, мнозина от вас ще кажат, че Индия е слаб отбор, но нито нито един от слабите отбори, така наречените слаби отбори, нито един отбор не трябва да бъде за подценяване. А сега химна на Индия, след което ще бъде чут този и на Португалия. Сега тук играчите се здрависват, не знам защо не чухме и португалския, както и да е. Тук играчите се поздравяват. Ще е един приятен и спокоен матч. Сега по една снимка за спомен от този матч. Съдия е Лас Лагеренот от Швеция. Тук и състава на Индия 4-4-2. Схема с 4 халфа наистина, защото нашата атака си е доста опасна. Не съм чувал да си призна нито един техен играч. Сега ще видите нашата схема 4-3-3. Ние сме с много нападателна схема. На вратата за нас е Руи Патрисио. Както знаете, един стабилен португалски вратар. Няма как да пропуснем и присъствието на Нани и Кристиано Роналдо, звездата и емблемата на този отбор, така че да започваме. Сега Кристиано Роналдо, подаване към него и то овладява без проблем по крилото. Много силно центрирано от разглава. Вратарят на Индия хваща на име. Това е Пау. Корнер за Индия. Видим какво ще се случи. Центриране. И там опит за удар, но топката е спряна от нашия защитник. Мултиньо сега. Какво ще направи Мултиньо? Удар на Мултиньо и това е греда. Сега да видим по-стига към Мултиньо. Мултиньо, центриране там, рикошети. Всъщност топката продължава да е у нас. Подаване към Мигуел Велосо, удар на Велосо и тук резултатът е открият 33-та минута. Мигуел Велосо. След мнозинства, единоборства, най-накрая успяваме да реализираме и нищо чудно, разбира се, но пак според мен Индия мисля, че много ще ни изненадат според мен, но предстои цяла среща да видим. Корнер в полза на нас, Кристиано Роналдо за топката, но не мисля, че той трябва да изпълнява. Жоао Мултиньо според мен трябва да изпълнява. Именно той за топката е вече центриране на първа града, удар и това е горна града и Пау. Опасност пред нашата врата. Син, какво ще направи Син? Удар до вратата, както казах. И нито един отбор не е за подценяване. Край на първото полувреме 1-0 в полза на нашия отбор Португалия. Смяна полувремето. Куаресма на място на Хелгар Постига. Ще ротира малко състава да видим кои играчи ще се представят добре, за да ги използваме на световното първенство. Смяна тук Миранда на място на Фернандес в отбора на Индия. Шанс за тук за нашия отбор. Куаресма, удар на Куаресма и това е 2-0. 62 минута. Резултатът е 2-0. Както казах, ротирам състава и ето, че Куаресма се представя добре. Доста активен е, откакто го пуснах в игра и завършващият му удар е на доста голямо ниво. Сега Кристиано Роналдо по крилото да видим. Подава към Куаресма. И как ще се развия атаката, подаване към Уишнани, удар на Нани. Това е 3-0, 67 минута. 3-0 в полза на нашия отбор. Добра работа в атака, доста добри подавания и единоборства имаме. Ето вижте отново. Тук много хубаво подаване и много хубаво измъкване на Нани. Знаеше просто къде е топката. Смяна в отбора на Индия. Уелке Пуа на място на Син. Двойна смяна в нашия отбор. Варела на място на Нани, Дани на място на Кристиано Роналдо. Ротираме склада в атака, така че да видим как ще се представят. Корнер в полза на нас. Дани за топката. Да видим какво ще направи Дани. Центриране на Дани. О, тук вратаря. Защо не си хвана топката ми единствено и само това чудно. Варела по крилото. Какво ще направи Варела? Центриране към Дани. Дани отволе. И само корнер. Не, всъщност това е Дуспа.
това е дуспане, знайно защо явно при ударът футболистът е играл с ръка. А тук преждевременно ще има смяна. Праган на мястото на Хусейн. Така да видим кой да изпълнява. Куаресма ще изпълнява. Куаресма за топката. Срещу Пауло удар на Куаресма и това е 4 на 90-та минута. Добра работа на нашия състав. Вижте го как ходи. Така ето и отново дуспата. Това е 4 на 0. Този матч е приключил. Виждате, но цели дори ъгълът вратарят на Индия. Край на матча 4-0 в полза на нашия отбор. Очаквах Индия да вкарат един или два гола, защото съм се научил с годините, че нито един отбор не бива да се подценява, защото, например, един четвърто дивизион отбор може и да изхвърли от турнира първи, един от първите, както има примери в Англия, но и така и в много от други страни. Това беше от този матч 4-0 в полза на нас. И така Сидни сам се контузва за 2 седмици, докато е на повиквателна за Германия. И така 2 седмици без Сидни сам, но за това сме взели една Нянозай да е заместник или на Инсини или на него. Сега следва матчът с Боливия, така че да започваме. Така, добре дошли на стадиона на Боливия, извинявам се, но не знам как се казва. Естадио Президенте Г. Лопес, така се казва стадионът на Боливия. И така, красив стадион, много красиви стадиони има по света. И сега ще чуем химна на Боливия. И така, сега играчите ще се здрависат. Да ви тях. Сега ще погледнем и съставите на двата отбора, но да не забравим. Първа снимка за спомен на Боливия. И така, испанец е съдията Федерико Рамос Наваро. И играят, Боливия играе на схема 4-1-2-1-2. Така да видим нагледно. Това си е чисто 4-1-3-1. И така нашата схема отново, знаете, 4-3-3, доста нападателна. Ето и нагледно. Пък да видим как ще се представим в този матч. Така че започваме. Така за Боливия. Да видим Боливия какво ще направи. И все пак атаката се развива много добре, но Руи Патрисио спасява. Сега да видим Жуал Мултиньо с топката, да видим Мултиньо, силен пробив на Мултиньо, удар спасяване на вратарят на Боливия. Край на първото полувреме, 0-0 тук на стадиона на Боливия. Добър матч се получава, но разиграваме през повечето време само в центъра. Сега Роналдо. Какво ще направи португалеца? Пробива удар и това е фамозен удар на Кристиано Роналдо, 56-та минута, 1-0 и с словутото си калма. Поздравя всички привърженици на Португалия. Ето го отново подаването, добрия контрол и мощният му удар. Има много силен завършващ удар португалеца. Сега Рао Мерилеш, удар на Мерилеш, спасяване на вратаря, добавки. Това е 2-0 на ни. 60-та минута, 2-0, полза на нашия тим. И едно страхотно кефене от Нани. Да видим отново атаката, хубавото подаване, ударът, спасяването на вратаря и след което с добавката на Ни беше безкомпромисен. Пасос пред нашата врата, Арзе. За Боливия. Какво ще направи Арзе? Стреля добавка там и един гол е върнат. Азогое, 67-ма минута връща един гол за Боливия. Те показват, че все още не са се предали и наистина е така, както казах неведнъж този епизод.
Винаги, никога не подценявайте никого. Смяна в отбора на Боливия Саул Кедедо на мястото на Мартинс Морено. Край на матча 2-1 в полза на нас. И така, добре, че не подцених Боливия, защото може би те щеха да спечелят матч, но какво от това? Това беше просто приятелски матч, но не бива да се допускат тези големи грешки, които правят някои хора. Точно в най-важните матчове да подценяват самия отбор срещу тях и така. Това беше за този матч, край на този матч 2-1. И така, приятели, това беше за мен от този път. Следващия матч ще видите матчовете с Сасуло, този с Дженуа и Шампионската лига с Челси и матчът с Ливорно. Това беше от мен за сега. Чао и до следващия път.